Здравейте, това ми е първото клипче на Minecraft за PlayStation 3 и започвам. Значи първо това е началното меню, штракате тук, ето тук и първоначално записвам име на лорода, аз ще го кръстя така. Оцеляване, така и други. Ето така, такива трябва да са ви настройките. Надявам се да се вижда. Така. И това е. Сега трябва само малко да изчакаме. И така, да видим къде ни спомня. Така, тук. Добре. Няма да ходим в пустинята, отивам на това, значи. Тук има карта. Така да я видим. Там мисля да отида, че е възможно да има село. Добре, трябва на там. Хоп, хоп. О, прасета. Зомби ли има? Или ми се... Не. И трябва да има зомби, чувам зомби. Ууу! Какво там? Сега ще ида да проверя. Какво? Така и това прасе и ще тръгаме. Само трябва да съберем след това и малко дърво. Така. Къде ти е? Ето ти. Така. Така. Тия сидове не ни трябват. Ще спря за малко клипа. И здравейте, отново съм тук. Така, на къде бехме се запътили? Насам. Спомних си. Изкачваме тези стъпала и това пирамида. Само че трябва да направя така. Трябва ми доста пясък. Искам да направя на нещо. Толкова ще стигне.
Но трябва да се вземем, да намерим овца. Да видя. О, значи ето тук. Ще се пусна така, за да не умра. И ще слизам надолу. Да взема. Да видя какво има в честовете. А също така да разруша и това. И така тук. Нищо интересно. Тук. Оу! Диаманти. Ха! Как още от първия път. Желязо. И този проверих ли го? Не. Желязо. Кости, пак желязо. Честовете мисля да си ги взема. С тези звуци. Така. Това. Качваме се нагоре. Но е супер, че намерихме диаманти. И как... И вълна. Лошо. Да, трябва да чупим всичко, за да се качим отново. Гадост. Гадост. Много гадно. Гадното е, че ще се стъмни. И просто пак ще да падна. Забавя. Сега дърво. Трябва да намеря, за да си направя диамантен меч. Не, няма меч. Айде един меч и... За кирка няма да стигне, или пък кирка, не знам. Кажете в коментарите и другия път ще я направим. Или пък сега, ако намеря време, ще измисля. Не знам. Къде си направим къща ми е чудно. Мисля да някъде е там. Ще да погледна. Аз оттам дойдох, майче. Карайте. Карай. И за сила. Не можах да се го скача. Не, пак не можах. Нещо трябва да си оправя скачането. Но съм зле. Както са, не ни трябва. Тук няма. 100% да е. Желязо. Ще го изкопим после. Ето мисля, ето тук да направя някаква дупка. И да се заселя вътре. Значи сега ще направя ето така. Взимам пръста, която съм събрал. Така. И ще направя вход. Ето така. И тук ще направя така. Тук ще направя врата. Крафтинг тейбъл. Ще го поставим. И постепенно. Първо мисля да направя врата. И да ми стане веднага, щом направя вратата, легло.
Много е важно легло да имам. Врата. И поставяме вратата. Така. Пръчки. И това ще няма да го харча. Ще си направя сега един чест. Хайде де. О, пасвак. Верно бе, тук. Така. Готово има вече. Оф, какъв съм. Имах честове. Въобще изключих. Ще ги поставя ето. О. Така. Ще го поставя ето тук. И в него ще си поставя нещата. Така. Всичките. И това ще е краят на моя клип. До другия път.